Добре, здравейте, сега ще снимам на, не знам, но този сървър, този сървър не е за премиум хора, ще го има в описанието на клипа. И ще го видим, само да започнем играта, ще ви покажа. Тук ще се убиваме като луди. Така или иначе, може да не е много забавно, но ще правя клипове на това. И ето го първата ми жертва, която избяга. Ох, някой ме удари. Ох, пак някой ме удари. Ако убия някой... убих някой. И все още аз съм X-Ray, само да ви изясня. И този тук мисля да го убивам. Ма нещо не става. И ето. Айде бе. Бъди бе. Нещо лаги. Както винаги. Нещо ще стане. Аз съм бил мъртъв. Някой ме убил. Но така или иначе не пише, но и ще изгледаме боя. Нека да гледаме боя. Добре, този епизод ще го свършим и довиждане.